Здравейте хора, това е втори епизод на нашето оцеляване с Мариански. И тук на разцепиха на 8 половинки. И ето ги, ето ги да ги еба. И за теб идва. Аз тук си пока моите пизди умения. И за тебе идват. Айде, мен удариха. Аз гърма хайпер. Човек, ти имаш 20 пържоли, ми дай само 3. 4, лъжец. Ще гръмни. Ето измамник. Най-но е такова. Ето 10 на 10 ги разделих. Имам 12, хубаво, мерси. Аз имам Ти 16. къде ти е твоето село, не мога да разбера. Абе, някъде бях го видял. Тихо се аз. Добре, къде ще ходим? Дедено на там, другата пустиня там. Чай, че ма гона тука. Брат, паяка върви до мен и нима удря. Бързо бягай. Аз бягам, Като... такова, като плувка съм. Като какво си? Плувка. И да го... аз губих. Аз му взех XP-то. Аз губих. Чакай бе. Без това нямаме много пържоли. Моля, виж много били за кактус. Дай го. Ела на тук. На къде? Аз не мога да видя къде си. Кладенец. Къде е то кладенец, бе? Его, кладенец, значи до него може да има неща. Айде. Тъма с скелета ще ма буства. Целита. Той сега ще бусни един път. Мен ма бусна 2 пъти. И мен ма буства. На колко чънка играеш, бе? Сега ще кажа. На 32 ли играеш? Не, на 8. И на 8. Да ни ти лаква, нали? Аз не колко игра? На 20. На 0. На 20. Вчера ми е екрана. На 20 игра. Ай, после да направим едно клипче на CS. Окей, бе. Дай само да... Ти кога ще учи? Абе, де я знам. Към 12 часа. Ела тук. Просто тук ела. Тук съм, бе. Трябва да. Ела тук, застани тук. Застани? Добре, аз ще застана. Това е дългата пустиня. Село намерих, yes. Оле, да, аз ти казах, момче. Момче, казах ти, момче. Слушай, аз само гледах и... Си изтегла минимап. Зареден. Си изтегла минимап. Абе, това е пак и чейто, човек. И пирамида до него. Да. Да? Аз... Ева, домата да видим какво има в честа. Добре, без да се лъжим, без да вземе някакво. Няма. Никой няма да го отваря, нали са? Никой. Арите. Чакай. Айде, 3, 1, 2, 3. Дай ми панталон. Ти на панталон. Сега ето ти има една пирамида да я видим. Има ли да заменим за това нещо, бе? Кой иска? Ти само... Ти си много стиснато, бе. Къде е тази пирамида? Аз не виждам. Ена там, бе. Къде, бе? Човек. Аз не мога да я видя, бе. Ева тук, откъде дойде. Ето, ма. Виж ли, ето ма. Къде си, бе? За тебе. Глей го, бе. Абе, не са на другия бряг. Виж ме. Къде аз? Видях. И на другата страна също има. Пирамида? Да, аз после ще закарам. Сълтен си завеся. Не, после ще закарам. Ще видим. Чакай, ма, бе. Бързо ходец. Дай ме една таки. Това е крипър, човек, бягай. Бягай да ни паднат вътре. Дай ми една кирка. Нямам, загубих я, не съм я взел. Аз ще го заеба. Браво. Има още един. Кирко. Няма повече. Има, видях го. Няма, бе, ти си видял. Ето го. Къде е? Аз ще го удара. Още един път.
Ето. Айде. Чупи тук. Кирко ли искаш? Да, ще чупа. Абе, за какво му пъташ? Аз моето го щупих вече. И аз почти. Аз паднах! Взимай по 2 Чай честа. да го щупа. Взимай по 2 честа. Чакайте, не е лапно. Не е ладно. Efficiency 4 и Far Aspect 2. Да. Да. Може. Има много кокали и аз имам седло. Седло и Iron Bronze. Кой е ран? Iron Horse. Ето Far Aspect 2, Efficiency 4. Няма повече. Обратно. Да, взем тинчето, искаш ли? Къде? Добре. Това е. Абе, Ай, го остань той бе. Не, ай го взем. Вземай го, взем. Не. Его тинчето бе, човек. ми трябва да го щупа да мога да го взема. Имаш ли блокове сега? Имам, да. Пясък. Аз пък имам. Аз нямам пясък. Аз пасявам на там за... колче имам такива оттук. Отивай нататък. Ари де, брат. Оф, ти отиде на тука. Аре, аз имам кирка, ще го щупа, аре. Оф. Лег. Гори сме. Ай сега да ти покажа. Майче ми се видя така де. Ето. Идвай насам. Ама дай сега да огреваме селото. Добре, ай. Щом кажа баци Мариан. Има зайкони. Зайкини има. Зайкини. Идвай, момче. Момче. Тука съм. И къде? Чакай, бе, аз чупа тука за хляб тия. Абе, брат! Ще ти покажа. Аз взех всичко. Аз купра. И аз имам всичко. Моркови има тука. От морковите излизат зайци. Какво викаш? От морковите излизат зайци. Много тихото чувам, човек. От морковите излизат зайци. Сега тихо ли ме чуваш? Малко. Моите слушалки, знаеш какви са? Значи... Не. Последната серия. Не, бе. Те са необикновени, са някакви геймърски. Ама като... Значи като чупа в Майнкрафта и като ми е силен звука и ти ме чуеш тихо. Къде отиди пак, кое? Абе, взимам тука... Взимаш. Ана. После ще има да ядем. Ще има да ядем 3 дена. И аз взимам Те храната. трябва да си ги посеем. Аз докато не вземам всичко, аз не мерясвам. И аз така. Аз съм лаком. И аз. Ама без проче този път, чули? Добре. Сигурен ли си? Сигурен. Окей. Ма ти сега записваш ли? Ми записвам. Аз че го срах на Павло. Аз му казвам, брат, той да се сърди като иска. Давай, той само екстра речи. Това наши бъдното нещо. Само читва. Ай сега? Сега на къде? Може някой път да дойде в нашия клип, ма без чит. Не. Да, може да. Ма то сега това ще е за двамата, да. Да, де. Пак. Аз върва след тук един вилиджър. И мисля това, че си ти. Чакай, ма. Стой там. Ай, на къде сме? И сега забравихме. Не, ние нямахме къща, де. Още едно село. Да. Чакай, знаеш как ми се превижда, че Не, бе, тя аз като ми се превижда, ти се базикай с мен. Халюцинации. То тук е носки, няма смисъл да я заходим там. Ай, тук вече живеем. Тук ли? Имаме... За какво... Не, бе, брат, за какво не живяхме в селото? Те знае, човек, селото е пустинно. И го игрихме само. Тук ли ще живее? Тук да е къщата, виж. Тук, Ама виж. дай някое по-равно място. Ама искаш ли да сме в една къща, не в 8? Да. Оле, тревата, каква ми е яка, брат. Аз съм с такова, бе. Тревата. Как се казва, бе?